Слава Вишни, Богу на земли мир, в человеке главорени, Господи, уснему и удверзши, и устаму я в лицах колокую. Господи, отвори устните ми и устата ми, ще възвестят хвала на Тебе. Господи, в пируста си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се завиха в мен и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми, Твоя гняв. Няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконите ми превишиха главата ми. Като тежко бреме ме притиснаха смърдяти, но язват моите рани поради безумието ми. Аз се прегърбих и съвсем се наведох. Цял ден ходи натъжен, защото чрез слата ми са цели възпалени. И няма здраво място в плътта ми, изнемощях. И съдмерно съм съкрушен, викам от мъките на сърцето си, Господи, пред Тебе са всичките ми желания. И моята въздишка не е скрита от Тебе, сърцето ми трепери, моите сили ме напуснах и светлината на очите ми и нея няма мен. Моите приятели и моите искрини отстъпиха от раните ми и ближните ми стояха надалече, които търсят душата ми, турят мрежи, които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден костни кроят. Аз пък, като глух, не чувам и съм като ням, който не отваря устата си и стана като човек, който не чува и няма в устата си отговор. Защото на Тебе, Господи, се уповавам, Ти ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох да не възтържествуват над мене моите врагове. Когато се колебае ногата ми, те се големеят над мен. Близко съм да падна и скръпта ми винаги пред мене беззаконието си съзнавам. Съкрушавам се заради греха си, моите врагове живеят и крепнат и уния, които ме ненавиждат без вина се умножават. И които ми връщат зло за добро, връждават против мене, за дето следвам доброто не ме остави, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене. Обързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой, слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присно и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присно и во веки веков. Амин. Благославяй душу моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй душу моя, Господа, и не забравяй ни от Неговите благодеяния. Той прощава всички Твои беззакония, изцелява всички Твои недъзи, избавя от гроб Твой живот, увенчава те с милости, щедрости, насища с блага Твоето желание, подновява се като на орел Твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища, Моисей на Израилевите синове, своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълго търпелив и много милостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакони и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към уния, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува уния, които му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме празните на човека, за като трева, като полски цвят, тъй цъфти Той понесе се над него вятърът и няма го. И мястото му вече го не познава, милостта на Господа е от века и до века към уния, които му се боят и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят себете му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославяйте Господа всички ангели, негови крепки по сито, които изпълнявате неговото дума, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте Господа всички негови войства, негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа всички негови дела, всички места на неговото владичество. Благославяй душу моя, Господа, слава Отцу и Сину и Светому Духу и нине и присно и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Ти си нашето упование, Господи, слава Тебе. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Пустинни жител и в тене си ангел, и чудотворец явил сняй си, Бог носи отче наш.
наш Моисе, постом бдение молитвою небесная дарование прим, исцеляющий недужния и души верою притекающих ты. Слава давшему ты крепость, слава венчавшему тебя, слава действующему тобою всем исцеление. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост, изгоди беззаконията ми, много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грех, защото беззаконието си съзнавам и моят грех е винаги пред мене, пред Тебе единчки съгреших и лош пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм зачинат и в грях ме роди майка ми, ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ми се с опи, ще бъда чисто ми име, ще бъда побял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе, съкрушени, отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си, Светия Твой дух, не отнимай от мене, върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи, отвори устите ми и устата ми ще възвести Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към съжаление не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Морини за ушив и лица демонов поплевав, мислена но просияли си, и акоже слънце светло, светом жития Твоего и учением наставляя души нашия. В 28-ят ден на месец август празнуваме светлата памет на преподобният отец наш Мойсей Мурин. В този ден е и съборът на преподобните отци наши Печерски и на преподобният отец Теодосий. С тях по техните молитви, Христе Боже, помилвай и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, поклоняем се Господи вим, поёще превозносяще во вся веки. Седме рице от пешкалдески, мочител Бого честиви, мне истовно разше силою желуче, спасени си я видев, Творцу избавителю вопияше, отроци благословите, свещеници воспойте, люди превозносите во вся веки. Величи душа моя Господа, и возрадова се дух мой, Боже, спасе мое. Честнейшою, херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Богослова родшою, сущую Богородицою,
пристри на смирение раби своя, сейбот ми омлажи от мя си роди. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова родшою, сущою Богородицу, тя величавим. Яко сотворим невеличие силним и свято име во имилосе го пролерало бояшким сяйвом. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без искления Бога слова родшою, сущною Богородицу тя величавим. Сотвори державу мислью своею, растучи горде мисли о сердца и честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без искления Бога слова родшою, сущною Богородицу тя величавим. Низложи силния су престол и вознесе смирения, алчущи исполни благ и богатящия се отпустищи. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без искления Бога слова родшою, сущною Богородицу тя величавим. Устрашися всяк слов, не изречения Божия снисхождения, яко вишни волею сниде, даже до плоти от девического чрева бив человек. Тем же пречистою Богородицу верни венича. Крест, хранито всея вселения, крест, красота церкви, крест, царей держава, крест, верник опершения, крест, ангелов слава и демонов язва. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу даваме на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята, мир между човеците благоволени. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти, заради великата Твоя слава, Господи, Цар Небесни, Боже Отче Вседържителю, Господи Сине, Единородни, Иисусе Христе и Свети Душе, Господи Боже Агнец, Божи Сине на Отца, който вземе върху си греха на света, помилуй ни. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запасим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отците ни, хвално и прославено, да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ми чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, свети и просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави, на Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение. Те слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благо ест изповедати ся, Господе ви, и возвещати за утра милост Твою и истину Твою.
Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, святи и посвети истине немощи наше, имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Отче наш, иже еси на небесе, и да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даш нам днес, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Семь.